Пътуваме за морето сега. Докато пътувахме към морето ни поля на най-силния дъжд за това лято. Почти умряхме. Най-после имало как да стъпи на плажа. Трябва да си оправим багажа. Това лято не съм виждал морето, сега е времето. Оп. Пътуваме за морето сега. Не съм правил включвания от преди малко, защото като пътуваш сам, в момента не съм сам, в момента съм с приятелката. Като пътуваш сам, ти е малко трудно да маневрираш камерата и да караш. Не съм го правил, защото е опасно. В момента тя държи камерата. Следващите 4-5 дни се надяваме да си изкараме хубаво. Не сме ходили на почивка от зимата. Всъщност Италия си беше почивка. Италия беше много добра. Ако не сте гледали видеото за Италия, сега е вашето време. Също и за бърканите яйца. Аз станах редовен. Така че това е нещо като блокче. Добре, ще се включи по-нататък. Докато пътувахме към морето ни поля на най-силния дъжд за това лято, най-вероятно в момента карахме с 50, просто не можехме по-бързо. Тук каквото се вижда на камерата, това виждахме и ние на живо. Пристигнахме. Живи и здрави след тази буря. И сега оправяме багажа. Аз реших, че е по-важно в момента да снимам Вени. Оправяме да си лягаме, защото беше дълъг ден. Много път, както видяхте и дъжда. Беше за малко, защото каквото се вижда на камерата, това също се виждаше и при нас. Няма много какво да добавя, освен почти умряхме. Това ще е отново в тъмнела. Почти умрях на път за Слънчев бряг. И денят ни не беше толкова слънчев, колкото си мисля. Слънчев бряг не е толкова слънчев. Кажи някой вид, Вени. Какво беше онова за козата? Това не мога да го кажа. Добре, ще го кажа по по-да обикваме. Какво предпочитате? Да се целувате с коза и хората си мислят, че сте се целували с коза. Пишете долу в коментарите. Какво предпочитате? Какво? Днес научих, че вулкана Етна, където бехме в Италия, е избухнал преди няколко дни. Така че почти оцелях, така почти умрях в Италия. Отново. Мисля сега да ядем сандвичите и да си лягаме. Кой ден сме, Вени? Ден петък, който е и ден първи на Слънчака. Първи впечатление от Слънчак. Вчера беше студено, беше хладничко, духаше ветър. Като гледам навън, не е много по-различно времето. Времето към духа 20 градуса климатик и ми дава грешна представа. Това, което се случва отвън. Сега се оправим да ходим на плажа. Няма да снимам от плажа, защото трябва да си нося камерата, а не искам да хода с камерата на плажа, защото няма кой да наблюдава. И сега бяхме на плажа и малко върнах на сянка да си почина, понеже тази седмица беше по-тежка, малко имах доста време, бях изложен на слънце и получих слънчев удар. Но съм малко тем на басейна, така че няма да много време тук. Сега не се беше случвало, сега останах сам в стаята. Цялата идея на тия видеа, да бъда честен, да бъда откровен, не е да изглеждат детински, да съм тук, да викам през цялото време. В това видео ще отварям пакет семки и ще ги изям на едно лапане. Не, идеята е да бъде... Казах ви. Ето. Пък нищо не види. Няма никой. Идеята ми на този канал не е да бъде за деца. Идеята на този канал е не да бъде детински. Ако преминавате през нещо трудно или просто да не ви е скучен, да сложа усмивка на вашите лица. Това е идеята. Не е да бъде детински тук, да правя предизвикателства, ям само жълта храна. Аз искам да правя такива предизвикателства, но по никакъв начин не изглеждат само за деца. Не искам. Децата нямат проблеми, възрастните имат. Винаги съм искал. Аз още си търся такива хора, които... кефът как се държат, техната енергия те зарежда тебе. Идеята ми е просто да правя клипчета, които да забавляват хората. Сега излезнаха малко на разходка. Трябва да добавя нещо, да включа, понеже аз съм проспериращ бъдещ ютубър, самостоятелен блогър. Помогнете ми да стигна 1000 абонати, колкото може по-бързо. Нека да направим този канал известен. Заедно. Красивия Слънчев бряг. Взех си този път телефона, понеже няма да мъкна камерата из Слънчев бряг. Не е оптимално. Мисля, че това не е правилното му, което мога да използвам. Сега ходихме да ядем дюнери. Между другото, дюнери в кутия, бяха много добри. Утре може и да минем да покажем къде е локацията. Да, подкрепим бизнеса тук, че хората тук са закръшили. Със сигурност сега летото са закръшили. Ще има толкова хора. Просто виждам, че голяма група хора отиват към
А то това не е ли тато студио? Бати туризма. Трябва да документираме, че се срещнахме с Ванката, Опа, какво става, хора? който беше на влога в Италия. Ако не сте го гледали, е време да го видите. Задължително. Ванката има отговори за това, какво се случваше с уния хора, защото бях толкова много с Викинга. Викинг, хора, това е клуба, в смисъл, ако не сте били на Викинга, трябва да отидете на Викинга и да видите Викинга, освен ако там няма пирати. Май му плащат, Защото ако отидете и в Викинга видите пирати, не дейте да си взимате текила от тях, защото не е текила, е ракия. Ама какво е това Хубава Викинга? ракия е. Ние минавахме от там и видяхме, че е като тато студио и май предлагат да правят тато си там. Първо има тато студио Викинг, обаче има и клуб Викинг. Аз обикновено вирея по клуба. В Италия, в Италия беше същото, навсекъде така будки с някакви неща, където ти не трябват. Сега няма да... Навсекъде будки с неща, които не трябва да си купувате при никакви обстоятелства. По принцип. Между другото, затова видео не съм отворил Red Bull, трябва да си купа Red Bull. Трябва да използвам Red Bull всеко едно видео, докато не почна да ми плащат. Имаш Вече по-голям като почнат да ни успех. плащат, ще спреш да ги рекламираш. Не, още повече, двойно. Между другото, хора, специално за влога на Радко, от мен на здраве. Така на здраве за всички, които си отворили бирички тези топли летни дни. Викинга, най-смутен някой тук. Не ходи във Викинга. Опа. Най-после имал как да стъпи на плажа. Аз съм мега доволен, че и тази година успях да дойда до тук. Защо разбрах, че това момиче тук иска да се пусне на тази топка там. Много интересно. Тя почти ще умре, бе, човек. Аз съм безсмъртен. Вау, ти си безсмъртен, ама тя не е. Сега знам как ще е името на клипа. Почти умрях в Слънчев бряг. Типа къде не си умрял? Да, Между другото, никъде, навсякъде почти умрях. никъде ли насякъде. В видеото за яйцата почти умрях. Ама в нито едно от видеята не е кръстено, това видео почти умрях. Всеки път го казвам, но всеки път не го кръщам. Ти се връзват. То никой не ми гледа видеята, че да се връзва. Трябва да си направим Egg Battle. Сигурен съм, че мога да правя по-добре яйца от тебе. Никакъв шанс. Добре. Бада, аз съм господаря на яйцата. Добре, ще Аз го съм видим. господаря на яйцата. Добре, ще го видим. Никакъв шанс. Пишете в коментарите дали искате да правим За бъдещите яйца батъл. 5 дни. И то не Батъл. на Великден. Яйца батъл. Яйца батъл не на Великден. Не на Велик ден, а на Слънчак. Връщаме се до стаята, за да вземем пари, да редим всичко и отиваме на топката. Моето щастие за деня. Всъщност е втория за деня, но понеже не го снимах сутрешния, снимам този, след малко го отварям. Излезнахме и се запътваме към център 1. Вени спомена, че няма да се пусне тази вечер на топката. Каза, че ще се пусне утре. Защото не че е бъз, ама бъзва леко. Аз отворих Red Bull-а. Нещо не го отворих на камера, отворих го на камера, ама нямаше звук. Сега ще пусна видеото как отварям Red Bull, но няма звук. За впечатленията ми от Слънчев бряг, много готино място, ще дойда пак. Най-после видях Слънчев бряг. Поредния Red Bull за това, за моя канал. Утре, Вени! Не изглеждат много щастливи. Защото да оценяват колко е готино.